Здравейте с новините по света и у нас. 3138 нови случая на заразени отчита единия информационен портал днес при направени 8478 PCR теста. Това означава, че близо 37% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Пловдив и Варна. Излекуваните през последните 24 часа са над 2200. В болница остават повече от 6600 пациенти. 523 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 159. Пандемията в глобален мащаб. Заразените с COVID-19 са близо 64 милиона и 500 хиляди. Жертвите на заразата са над 1 милион и 400 хиляди. Франция се очаква днес да представи плана си за вакцинация. От следващата седмица в Великобритания започва имунизацията с одобрената в страната вакцина на Pfizer и BioNTech. Начало на вакцинация нареди и руският президент Владимир Путин, като в Русия ще се използва местния препарат Спутник 5. В част от европейските държави карантинните мерки се облекчават. В Чехия ще отворят магазини, ресторанти и музеи. В Италия пада вечерния час, в клас се връщат учениците от гимназиален курс. Министърът на здравеопазването вероятно ще поиска удължаване на правилата до края на годината. По Коледа си оставаме вкъщи, така накратко обобщи правилата за празниците испанският здравен министър. А в Германия удължиха COVID-мерките до 10 януари 2021. Ако заболеваемостта продължи да се развива така, както през последните дни, следващата ни среща ще бъде на 4 януари. Мерките се удължават от 20 декември до 10 януари. Това на практика означава, че правилата остават същите, с изключение на специалните мерки по Коледа до 10 януари. На 94 години почина бившият френски президент Валери Жискар Дестен. Причина за смъртта му са последствия от коронавирусна инфекция, обясниха от фондацията, която носи неговото име. През последните месеци Дестен е хоспитализиран няколко пъти заради сърдечни проблеми. През 1974, когато е на 48, печели президентските избори във Франция. Управлява до 1981 година. Жискар Дестен ще бъде запомнен с поредица радикални за времето си реформи, като легализацията на абортите, улесняване на правилата за разводите и намаляването на възрастта за гласуване на 18 години. Очаква се погребението да бъде в тесен семейен кръг. На вечерното си заседание депутатите почетоха паметта на Валери Жискар Дестен с минута мълчание. Отбелязваме Международния ден на хората с увреждания, който цели предприемането на по-ефективни действия за гарантиране на достъпа им до обществени пространства, образование и работа. В световен мащаб над 1 милиард души имат някаква форма на увреждане. У нас поне 500 000 българи получават различни форми на помощ и подкрепа от държавата заради трайни увреждания и намалена работоспособност. Близо 30 000 от тях са деца. Безплатни буферни паркинги заради мръсния въздух в София днес и утре. Във връзка с повишените нива на фини прахови частици и неблагоприятните метеорологични условия, столичната община осигурява възможност на гражданите да ползват безплатно 6-те паркинга към станциите на метрото. Зелен билет обаче няма да се издава. Хората се призовават при възможност да преминат на екологично отопление и да подават сигнали за нерегламентирано изгаряне на отпадъци. Продължаваме с полезна информация за пътуващите. До 17 часа днес движението по автомагистрала Тракия от 90 до 106 км в двете посоки се осъществява само в активната лента заради полагане на пътна маркировка. Карайте внимателно и по автомагистрала Хемус. Участъкът между 362 и 375 км е сигнализиран с пътни знаци поради машинно косене и рязане на храсти. За финал коледно настроение. Запалиха светлините на елхата пред Капитолия във Вашингтон. Традицията е на повече от 50 години и тази година церемонията се водеше от лидера на демократите в камерата на представителите Нанси Пелоси. Тя пожела весели празници на всички и благодари на щата Колорадо, откъдето идва почти 17-метровото дърво.
Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Остана да разберем и какво ще бъде времето у нас тези дни. От Павлета сега. Добро утро! Добро утро. Започва да се затопля. Днес към следобеда температурите в страната ще са непредимно между 2 и 7 градуса, но малко по-високи в югозападната част от страната, а също и по Черноморието. Причината – пренос на по-топъл въздух от юг. До кога ще продължи това затопляне? Вижте сега в прогнозата.